Come to me, baby! Може с нощния крем Renew. Това, което най-много ми харесва в него е ефекта на сутринта. Кожата е така изпълнена от букрени вън и всякакви фини линии и бръчки са доста заличени. Изключително ми харесвам за нощна бърза. После серума за устни Chill Out. Този серум може да се живи и умрели устни. Има вътре съставка, която изключително възстановява устните, колкото да са напукани, колкото и да изглеждат зле, ако се сложиш този серум вечерта, на сутринта, в устните са много по-живи. Плюс има една съставка, която леко големява устните, но се сещаш тази бяла линия, която има контур по устните. Просто тя се изпълва и стават леко по-обемни. Brightening серума. Този серум има всички витамини за кожата, каквото се сетиш. Това е като едно витаминозно смути за кожата. Много е лек и това, което ми харесва е, че когато се гримирам, даже го ползвам като основа за грим и след това можеш да си пропуснеш и да не се слагаш абсолютно никакъв друг крем. Само 5 ли може? Кои става четвъртия, трети и четвърти бих си избрала крема за ръце, нарича се магия за ръце, защото този крем ги съживява и най-напуканите и освен това има анти-ейдж грижа, има грижа против тъмни петна вследствие на слънце и под възрастта. Този крем просто прави ръцете да изглеждат значително по-млади, по-нежни и не мога да знам. И за пети продукт си избирам пяната за лице, защото чистата кожа е здрава кожа, а здравата кожа е красива кожа. Тази пяна е много нежна, почиства добре кожата, като в същото време я остава хидратирана и няма чувство на опълване след това, а кожата е просто мека, хидратирана и почистена. Това са моите 5 продукта, които си избирам за моята празнична кутия. Избери своята празнична индивидуална кутия 5 продукта по твой избор с над 70% намаление на rumi.bg.